прекрасни условия за подготовка, за възстановяване, за тренировки, разбира се. Прекрасни условия и в хотела, където е базата на Зените. Между другото, стадиона, на който ще се играе тази контрола, се намира на не повече от 500-600 метра от хотела на Левски. Предполагам, ще различавате добре двата отбора. Сините. Левски с традиционния си син екип срещу белите от Будапешта, отбора на Ваша, чийто най-голям успех е през 1958 полуфинал в турнира за Купата на европейските шампиони, загубен от Реал Мадрид, бъдещия носител на трофея. След победа с 2-0 в първата среща за Вашаш, следва победа с 4-0 за Кралете и стигане на финала. Добро подаване към Уелтън, добра възможност за Уелтън шут, спасяване на вратаря. В тази четвърта минута дойде възможността за сините. Добра проява на Левенте Йова. Сините продължават да контролират топката, така както го правят от самото начало на двубоя. Уелтън, подаване към Асен Митков, към Марин Петков. Центриране на Марин Петков, да дадеща га. Цунами с глава и това е гол. 1-0 за Левски. Да, това определено беше заучено положение. Това определено бе тренирано доста, за да се случи точно това. Уелтон към Асен Митков, той към Марин Петков. Марин Петков, прекрасно центриране с левия крак на далечната града, където Цунами с глава направи е резултата 1-0. Авторът на първия гол за Левски през 2024 година е Вендерсон Цунами. Един от любимците на сините фенове. Абсолютно никакви шансове тук за вратаря Левенте Йова. В тази 15-та минута Цунами прави резултата 1-0 в полза на Левски. Панкович. Тук би трябвало да има засада. Може не бе отсъдена такава подаване, което дойде от дясно на Андраш Радо. И качеството номер 10 Филип Холендер не успя да се често, мисля, че в тази ситуация имаше засада. Първи ще видим на повторението. Подходяща на точка, разбира се. Марин Петков тръгва. Спряне от Докторич. Там се намесва и Михалев и топката е върната близо до наказателното поле. Избите Уелтон игра с глава. Сега Цунами. Даване към Уелтон. Не ги е интересно, когато Уелтон е с топката. Тръгва пит за подаване. Там нямаше кой да засече. Струва ми се, че Преслав Бачев се размина с топката. Точно така. Тя излиза в аут. Митков сега с топката. Шут на Митков. Влизаше топката под гредата. Левенте Йова се намеси и успя да я избие в корнер. Пламен Андреев ще влезе на място на Николай Михайлов. По 30 минути ще се разделят тримата вратари на Левски в този двубой. Тун към Цунами. Е концентриран на Цунами, получи се рикошет. Топката все пак стигна до Марин Петков. Шут сега на Асен Митков в рикошет. Махинора. Той подава удар. От тук късмет за Пламен Андреев. Но пък сякаш и футболист от сините футболисти избил топката, защото това е корнер. Не се стигна до удар на Зимони. Това ще бъде корнер. Втори за унгарците. Предни позиции Дарлан сега. Патрик Габриел Галчев. Мира Фадига отново Галчев. Пробва с едно докосване да намери. Фабио Лима влиза. Фабио Лима в наказателното поле. Хубав финт на Фабио Лима. Подаване към Илиан Стефанов. Това ще бъде 2-0. 2-0 за Левски. Можем да кажем прекрасен неофициален дебют за Фабио Лима. Асистира за попадението на Илиан Стефанов, който със сигурност ще запомни този гол, защото все пак е с този гол идва с капитанската
лента на лявата ръка на юношата на клуба. 2-0 за Левски. Много добро подаване на Патрик Габриел Галчев към Фабио Лима. Той направи, той направо сложи по гръб играча с номер 19 Ласло Дойч и удара на Илиан Стефанов попада в очертанията на вратата. 2-0 за Левски в тази 51-а минута. Лезли преди малко футболист с номер 22 Балин Фараго го спълни. Силно изпратена топка напред, именно към Фараго. Притиснат е от Любенов шут сега и това е гол. 2-1. Резултатът е намален след шут на с играча с номер 17. Точно така, Кшиштоф Хинора в тази 60-та минута. Унгарците връщат един гол с шут от далечно разстояние. Бе оставен непокрит Кшиштоф Хинора и отбеляза за 2-1. Пък поредна смяна ще бъде извършена в състава на Вашеш. Футболиста с номер 8. Но подаване сега към Божилов. Не е лошо центриране. Падна Илиан Стефанов сега. Фадига подава към Галчев. Галчев реши да шутира. Топката преминава на около метър и половина от десния стълб на вратата на унгарците. Реши да шутира Галчев, а не да потърси центриране. Дигна ръка Илиан Стефанов, че чака топката, но Патрик Габриел Галчев е взел вече своето решение. Тръгва Фадига напред към Рикардиньо. Много Фадига с топката. Не се реши да шутира, но тук бе фаулиран от футболиста с номер 20 Мате Одор. Много добра възможност. Внимание сега, Галчев зад топката. Шут аут на около 15 см над гредата на унгарската врата премина този шут на Габриел Галчев. Патрик Габриел Галчев, а пък Левенте Йова не бърза да вкара топката в игра. Подаване към Илиан Стефанов. Дали Стефанов сега ще се пребори за топката? Не, отнета му е. Възможност за унгарците да атакуват. Шут и гол. 2-2 става резултата. Лезлия като резерва номер 8 Себастиан Ингрид Фаркаш в тази 72-а минута прави резултата 2-2. Топката срещна десния стълб на вратата на Иван Андонов и попадна в неговата врата. В 72-та минута унгарците изравняват резултата, след като загубихме топката в централната част на терена и топката бързо стигна до играча с номер 8 Фаркаш, който я вкара в вратата на Иван Андонов. Божилов, отново Любенов с топката, пас към Фадига. Добре, тук Фадига се измъкна, след това обаче не получи нарушение и подаване към Пап, който излиза сам срещу Иван Андонов. Това ще бъде гол за унгарците. 3-2 в 81-та минута. Шонгор Пап бележи, не се лъжа, футболиста с номер 71 прави резултата 2-3, пълен обрат в тази среща. Разбира се, резултатът не е чак толкова важен в контролите. Бе разкъсана тук отбраната на сините. Топката стигна до Шонгор Пап и той направи резултата 2-3. Изпраща таки топката над Иван Андонов. Чакаме сигнала на съдия. Точно така, подаване към Фабио Лима. Е, той към Дарлан. Сега може да шутира отдалеч Дарлан. Шут много неточен. Топката излиза в аут. Пък Любенов овладява тук в тази ситуация и ще тръгне в атака Виктор Любенов към Стефанов. Той към Божилов. Последна атака за сините. Стивън Галте
Тръгва на пробив Стивен Галте, показва добра скорост, центриране в наказателното поле, получи си рикошет в футболиза в бяло и топката попада в ръцете на Левенте Йова. Мисля, че ето тук ще прозвучи последния съдийски сигнал. Левски загуби първата си проверка в Белек от унгарския Вашаш с 2 на 3, въпреки че поведе с 2 на 0 след попаденията на Цунами в 15-та и на Стефанов в 51-та минути, Хинора в 60-та, Фаркаш в 72-та и Пап в 81-та минути бяха точни за Вашаш.